Умничка ми е, разумна, с правилни решения във всеки един случай. И ви желая да бъдете здрави и щастливи. Обичам ви много. Надето една висока русичка с сини очички, една много миличка. Да, не много миличка, ама да, не може да се каже, че е миличка. Еми така, обичам я Надето. Изключително точен човек, държи много на думата си. Надя никога не спори, защото света и реалността се подрежда по това, което тя вече е казала. И изглежда като жената от стомана, обаче вътре е мека като пух, добра, емпатична до болка. Руса умна с дълги крака. Мислех си, че няма такова същество. Има! Матито! Много, много я обичам. Просто страхотен човек, изключителен приятел и аз съм да се радвам, че е моя приятелка. Надя, ти си слънце, буря и ти си гестапон. Тя е секси с дълги крака, руса. Може да кара кола руса? Но най-много завиждам за Върбан. И не забравяйте, Надя винаги е права. Не спорете с Надя. Надка пиратка е строга и справедлива душичка. Нали, Надке? Обичам ви и двамата. Висока, умна блондинка, дългите й крака и хубави цици. Благодаря ти за добрия приятел, който си честния. Винаги даваш добри съвети и с Бани сте си страхотна двойка. Пожелавам ви много време да сте заедно, да сте все така весели, засмени, забавни и луди, най-вече луди. Умна и руса, направо бомбина. Нашето Надя с крака за витрина. Приятел верен, с точен съвет, а за купоните с нея легенди се шепнат безчет. Надя е много готина. Красива, умна и баща ти изглежда щастлив с нея. Само дето, откакто се появи, май го играе втора цигулка. Баси гадното. Обичам те, Наде. Малко ме яд, че върби ми превзе, ама сте с дълги крака, кой да устои, кажи де. Да си жива и здрава, Надя е прекрасна, съм така штура, усмихната, ясна. Весела, успешна, с късмет до небето и винаги обичана от сърце и от всички край тебе. Най-много харесвам в Надя това, че винаги можеш да разчиташ на нея. Най-много завиждам естествено за дългите й крака. И пожелавам винаги да бъде толкова щастлива, щура и прекрасна. Надя е луда глава от малка и до ден днешен. Тя е умна, красива, много работлива. Тя е нашето самородно злато. Кога ти кажа, най-хубавата леля е нормална. Само хубави работи мога да приканам за нея. Много ви обичам и тебе и нея. Бъдете щастливи! Liebe Nadja, du bist eine wunderbare, bezaubernde Frau und ich bin immer noch stolz, dass ich dich damals hier in Bielefeld kennengelernt habe. Eine wunderbare Seele und ich sag einfach nur, bleib so wie du bist, denn du bist wunderbar. Ich liebe dich. 45 години приятелство с Надя, тук има режисьорска намеса. Умна, красива и опасно очарователна. Най-много харесвам това, че е най-дългогодишната ми приятелка, над 45 години. И това означава, че има търпение, характер и свръхестествени способности да ме издържа толкова време. 45 години. Бани, ти удари джакпота без да си купил билет за лотарията. Честно казано, всички трябва да завиждат на теб за такава оправна, умна и прекрасна жена. Наде, бъди щастлива, обичана и винаги права. Понякога му позволява и той да си мисли, че е прав. И разбира се, нашето приятелство да продължи поне още 45 години, пък после ще го мислим. Целувки. Йо-йо, току-що прочетох тази книга. И вече самочувствието ми си има самочувствие. Автобиография на перфектната жена. Учите как да бъдеш съвършенна. И ако ти стиска да бъдеш идеална, прочети я. The best woman in the world.
Надя е една българска роза, с вродена сливенска храброст, обвита в германска прецизност поресена с английска точност и невероятен немски хумор. Надя, в Перник имаме едно правило. Ако нещо е здраво, красиво и издържа на всичко, значи е топ качество. Ти си точно такава. Не знам как Бани се излъга, но знам, че извади голям късмет с тебе. Обичайте се и бъдете се така прекрасни. Обичаме ви и ние. Großer Bruder, wir müssen über Nadia reden. Ich dachte, ich ziehe in ein Haus, nicht in einen Bunker. Es ist nicht länger ein Vorschlag. Es ist ein offizielles Dekret, das wir jetzt abwaschen. Gestern hat sie das Gewürzregal nach Reinheit sortiert und ganz ehrlich, ich glaube, das mit dem Schnurrbart ist nur noch eine Frage der Zeit. Sie schaut einen so an, als würde sie gerade abwägen, ob man eher nützlich für das Regime ist oder permanent in den Hinterhof deportiert wird. Ich liebe sie. Aber ich bin nur noch einen Brandstreit von der Annexion entfernt. Едно малко сладко котенце. От друга страна, ако на това малко сладко котенце му стъпиш на опашката, става страшно. Недюш, с теб отивам на бар и на война. Ти ще ги гониш, ще ги биеш с чантата, пък аз ще правя контролни изстрели в главата им. В далечните земи лондончански живяла Надя и то по-бански. С дълги руси кадрици, покриващи нейните любеници. Очите рилски езера, вперени във Върбанската долина. Надя е изключително позитивна и заразително лъчезарна жена. Смени сливенския вятър с лондонската мъгла. Наде, много те обичам, забавлявайте се много и пийте повече ракия вместо чай с мляко. Надя е рядка комбинация. Директор на фирма през деня и министър на купона през нощта. Строга е до толкова, че дори GPS-ът ни смее да й противоречи. А Върбан е наясно, че ще си има шефа вкъщи, затова е избрал най-красивата, най-умната и най-забавната шефка. С две думи, Надя е институция. Желязна дисциплина отвън, дискотека отвътре. Freunde, Wehrpflichtige, viel zu lange herrschte das Chaos. Kissen im falschen Winkel, schmutziges Geschirr. Diese Ära der Schwäche ist vorbei. Waban, dein Befehl lautet nicht fragen, ausführen, Herr Henne, für das neue Regime. Heil Nadia! Heil der Führung! Един прекрасен слънчев човек, интелигентна, амбициозна, каквото си е решила и си намислила, дали е шеф в живота или в бизнеса, всичко ти се получава, за което мога само да ти се възхищавам и леко завиждам, разбира се. И имаме едно прекрасно приятелство, влюкарстваме си, веселим се заедно, когато можем, влюкарстваме си, мога да разчитам на теб и ти на мен, влюкарстваме си, какво по-хубаво от това. Тук има и едно коте. Коте? Не иска нищо да каже, може би не те харесва заради кучето. Винаги е там, знае всички клюки, ако не ги знаеш, ще ги намери. А също така появява се дори когато ти отмениш в последния момент и пак не ти се сърди. Ама много. Така, тя е много организирана, всичко прави, планира пътуване, резервация, решава къде да се ходи и всички така иначе винаги я слушат, защото тя е официалния шеф. Има контрол и уж, нали, самоконтрол, докато не види храната или виното, или двете. Също така тя планира живота си, понеделник ще почивам, вторник Netflix, сряда само едно питие, петък не ми задавай въпроси, всичко е записано, всичко поред седмица напред. Така, тя прощава, да, но не забравя. Никога. И въпреки това винаги на твоята страна, но ти се знаеш защо. Надъхва те, защитава те и те базика, когато сте насаме, а при другите ангелче. И аз така се чудя, нали, тая жена, тая фурия, кой ще се оправи с нея? Той човек трябва да си е загубил ума да се занимава и да чака една надежда от Сливен. Евала на този мъж. О, с этой звездочкой мы знакомы очень много лет. Она самая яркая, самая умная,
Ну и, конечно же, самая красивая звезда на этой планете. Надя обича живота и живота обича нея, защото от нея никога не му е скучно. Наденце винаги се скачва високо и в спорта и в живота. Продължавай да вдигаш летвата, бъди все така необуздана и безкрайно се радвам, че има човек, който скача заедно с теб. Обичам ви много. Прекрасни сте, любими мои. Нейната снага върлина няма капка сланина. Краката й дълги магистрали, простиращи се от София до Бали. В бизнеса е като машина. Гази без да спира. Обича дупе да пече, на което и да е море. Нищо няма да я спре, стига барбан да я подпре. Хубавото наде през веката платно бели, хем го били, хем си пее, а пък върбани се моли. Пристани ми, пристани, че без тебе аз не мога. Пристани ми, пристани, от сърце душа те моля. Погледни се, погледни, че съм си мома за тебе. Погледни се, погледни, и си хубав, и си умен. Много ви обичам, много се радвам за вас, много ви целувам. Наденце, кажи да. Целувки от мене.